Здравейте и добре дошли в нашата сряда. Изненадата, която казахме преди срещата и която вече е нещо постоянно за нас, е това, че Виктория Озунова пое последната сряда на всеки месец и аз имам другарче, което ме отменя. За мен е истинска радост човек да се заяви и да каже: поемам тази отговорност. Да съм на време, да съм си синтезирал нещата, да съм се подготвил. Да, отстрани сигурно изглежда лесно, но опитайте да го направите. Вики, благодаря ти и заповядай. Здравейте на всички! Благодаря и аз, Диди. Благодаря ти за представянето. Благодаря за възможността и благодаря на всички, че отделяте от времето си, за да бъдем заедно и да споделим опита, знанията си, информацията, с която разполагаме, така, щото да си бъдем полезни, както хората, които сме се събрали днес, така и на всеки един, който ще гледа този запис и ще използва срещата, защото тези срещи са един от нашите основни инструменти за работа. Днес аз, както каза вече Диди, Виктория се казвам, от вече 8 години със сигурност съм в Aquasource. Накратко ще споделя за мен. Срещнах Aquasource благодарение на едно здравословно предизвикателство, но останах в Aquasource благодарение на средата. Както си говорихме и с Мирка преди да започне записа, нали, тук средата е много, много ценна и нещото, което допълнително допринася за нашето здраве, за нашето благоденствие, изобщо да се чувстваме ние добре и да успяваме всеки по пътя, който е решил да поеме. Какво е Aquasource? Предполагам, че има нови хора, заради това набързо. Aquasource е английска компания, предлага супер храни, хранителни добавки, вече 32 години и повече е на пазара, създадена от двама лекари хомеопати и в този смисъл продуктите, които предлага Aquasource, са храни. Те не са лекарства, винаги обръщаме внимание на това, че не лекуваме. Ние подкрепяме тялото, така щото да бъдат нахранени клетките ни и тялото да може да си върши работата по най-добрия възможен начин, в баланс и така, в хармония да са всички органи и системи. Какво, освен продукти, предлага Aquasource? Предлага и възможност за развитие, възможност за допълнителен доход, възможност за основен доход. Всеки, който пожелае, може да се поинтересува повече и да се обърне към човека, който го е поканил на срещата, за да му обясни и да му разкаже. Аз искам само да ви обърна внимание на още нещо. Aquasource предлага възможност да си направим абонамент за здраве. Какво е абонамента за здраве? Също попитайте вашия спонсор и човека, който ви е поканил. Сигурна съм, че ще ви бъде много интересно и полезно да разберете за абонамента за здраве и да се възползвате от него. Днешната тема, която избрахме, е така насочена към женското здраве, но не само, и към хормоналния баланс като цяло. Казахме трите М за здраве и за баланс. Защо трите М? Защото избрахме 3 продукта, които са насочени към женското здраве и към баланса на тялото. Това са Moonrise, Moon Balance и Мака Енергия.
Какво е мунбаланс? Мунбаланс са билки, които регулират женските хормони по абсолютно естествен начин. Те са перфектно съчетани, така както е всеки един продукт, който предлага Aquasource, не случайно подбрани, напротив, с много мисъл към тялото, така че да имаме едно комплексно действие. Мунбаланс съчетава бразилски женшен, който е богат източник на витамини, на минерали, на желязо, магнези, също така и източник на антиоксиданти. Той е адаптоген, което означава какво? Бразилския женшен и адаптогените по принцип подпомагат естествената способност на тялото да се адаптира към промените, които ни се случват ежедневно и да не се допускат увреждания на клетъчно ниво в резултат на различния стрес, който всеки от нас среща физически, химически с ползването на различни препарати и нали, продукти в ежедневието. Следващата билка, която съдържа мунбаланс, това е Донг Куай или китайския женшен. Той се смята също за адаптоген, поддържа здравето на женските полови органи и подпомага ефективния пренос на кислород в кръвта. Дивият ям е сред хранителните вещества, които съдържат в корените си фитоестроген. Това е естествен естроген на растителна основа, разбира се. Използва се като помощно средство по време на менопаузата. Дивият ям съдържа и алантоин, естествено съединение, което подпомага растежа на здрави тъкани. Има следи от цинк, манган, желязо, също така мед и селен, които са доказали ефективността си антиоксиданти. Според проучвания, дивият ям може да подпомогне и храносмилането, като спомага за преобразуване на част от чревната флора в полезни бактерии. На следващо място лигнани, това са вещества, които подпомагат метаболизма на жената по време на менопауза. Млечния фий пък се използва за подсилване на имунитета. В Мунбаланс има също така любимите ни водорасли афа. Няма да се впускам да разказвам за тях, защото съм сигурна, че всеки може да си прочете и да се запознае с спонсора си. Има толкова много информация в интернет вече, така че преминавам натам. Органичната ацерола пък е източник на витамин С. Тя се усвоява в много висока степен от тялото и благодарение на витамин С, знаем, се увеличава ефективността на разграждане на и на колагена, за производството на колаген служи и за поддържане здравето на кръвоносната система. Много са ползите от Мунбаланс. Сигурна съм, че много от хората тук имат богат опит с този продукт. Моят опит е чисто профилактично насочен. Аз ползвам Мунбаланс няколко пъти в годината, както казах, профилактично, за да поддържам здравето на хормоналния баланс в добро здраве.
Обаче това, което казват за мун баланса, е, че помага при тревожност и стрес. В случай, че жените влизат вече в менопауза, така наречения пред периода преди менопауза, перименопаузата, имат вече нощно изпотяване, безсъние, също може да подпомогне намаляване на изпотяването, да подпомогне натрупването на излишни килограми, т.е. да се избегне това натрупване на излишни килограми, предпазва от остеопороза и така нататък, но предполагам, че ще споделите и за опита си, така че няма да навлизам в подробности. Moonrise е един от моите много любими продукти. Може би е от първите продукти, които започнах да ползвам, когато се запознах с Aquasource, и до ден днешен Moonrise е задължително в ежедневието ми. Ползвам го както по предназначение за така баланс и регулиране на месечния цикъл, така и той е с много приятна консистенция. Ето тук съм го взела, мога да покажа. И го ползвам много често вместо околоочен крем. Също така Moonrise има способността да намали и да помогне при главоболие, при мигренозни състояния, всякакви такива неразположения, било то свързани с месечния цикъл или с други, примерно, стресови ситуации в ежедневието. Какво съдържа Moonrise? Див сладък картоф, алоe вера, защото алоe верата знаем, че има омекотяващо действие. Тя съдържа витамини А, С, B12, използва се като успокояващо средство при изгаряния, при суха кожа, при ухапване от насекоми, при обриви. Други така омекотяващи средства, които са включени в крема, това са жожоба, масло от жожоба, от авокадо, шафраника и маслото от сладък бадем. Има също така успокояващи билки, като екстракт от лайка, екстракт от дилянка. Изобщо едно богатство е този крем и аз го препоръчвам на всяка жена. Той може да се ползва от млади момичета след първия месечен цикъл до последния, до дълбока старост, буквално, и от жени, които вече нямат цикъл, но пък това далеч не означава, че трябва да се лишат от полезните му качества. И последният продукт в тройката, която днес така представяме, това е мака енергия. Мака енергия е изключителен адаптоген. Тя съдържа корен от мака, който допринася за повече жизненост и сила и издръжливост. Много добре познат на спортистите, защото им дава сила да се справят с тренировките, с физическото натоварване, съдържа швагандата, която подпомага тялото при стрес и психическо натоварване. Кордицепса, който също така дава енергия. Всички тези съставки са адаптогени. Какво означава това? Че когато тялото има нужда от сила, мака енергия дава сила. Когато има нужда от спокойствие, дали те разпознават нуждите и се адаптират според тях. Мака енергия
Имаме го в два варианта, с натурален вкус и с вкус на шоколад. А, Едното ми шишенце свърши и днес така си отворих следващо, което съм си поръчала с вкус на шоколад. Аз лично си го добавям в кафето понякога. Сега лятото особено си го добавям във водата. Ето, има един така леко кафеникъв цвят придобива водата, леко сладни, но много често си го държа така на работния плод, където си работя и когато усетя нужда от така енергия, директно си гълтам една-две глътки и си набавям енергия. Накратко, това е за продуктите. Моят опит, както ви казах, е основно с кремчето Moonrise. Преди време, преди да започна да ползвам както крема, така и останалите продукти на Aquasource, имах доста неприятен цикъл, съпроводен с така главоболие, болки, изобщо неразположения, които предполагам всяка жена може да си представи или е изпитвала. Така че много отдавна всички тези неприятности останаха в миналото и месечният цикъл вече си е абсолютно нормализиран и едно нормално и приятно събитие, което се случва. Ако искате, заповядайте да споделите, ще бъде полезно да чуем опит и от други хора, да разкажете какви са вашите впечатления. Може директно да си включите микрофона или да вдигнете ръчичка. Виждам Деси, заповядай. Здравейте! Здравей, Деси. Аз първо да кажа, че също ползвам Moonrise кремчето. Ей, И понеже много се интересувам от такива продукти за женско здраве, имам няколко въпроса, на които не намерих отговор, ако може да ми отговорите. добре. Първо за добавката Moon Balance. Тя подходяща ли е за жени, които имат цикъл и имат овулация? За жени, които имат цикъл, да. Защото аз, доколкото поне това, което пише и доколкото разбрах от моя консултант, тя е само за жени, които са в менопауза. Не, А, веднага отговарям. Да, така пише, но Благодаря, може да Роз. се ползва от всяка възраст. Няма значение дали сте в менопауза или не. Просто Не, няма значение, базирайки се на билките, които съдържа. Радина виждам, че е вдигнала ръка. Заповядай, Ради. Привет! Привет. Нека да отговоря. Добавката Moon Balance, това, че ние използваме и казваме женско здраве, всъщност е добавка, която подпомага надбъбречните жлези. Тя е буфер. Тези всички билки са насочени нататък. А така. с надбъбречните жлези, дали сте в менопауза, дали сте в овулация или сте мъж, им е абсолютно все едно. Точка. Добре, още един въпрос конкретен за маката, понеже аз съм взела за мъж да я ползва тази мака. Също е подходяща за енергия, за дигане на така тестостерон, Либидо. либидо. Някой ще отговори или аз Ради, първо да. дам? Да, виждам, че Мака, отговаря. маката като репичка, там откъдето се взима тази на Aquasource бялата мака, захранват децата на 6-месечна възраст с пюре от мака. И тя е и за малките, за големите, за още по-големите, за момичета, за момчета, И за с коси, пенсионерите. без коси и така нататък. Ето това исках да кажа. Тя енергизира, тя е адаптоген, тя е с един куп полезни неща, наричате чудото на Андите. Така че
Добре. Тя е супер храна. Да, Ако не вече- случайно обърнах внимание, че има адаптогенни свойства няколко пъти, но виждам, че Мира е вдигнала ръка. Заповядай, Мирка. Повод мака, само да допълня, Радина точно каза, бебетата се захранват с мака. Значи, маката вирее на над 2000 метра височина в Перу, в Андите, и хората основно ползват мака като основна храна, защото малко са растенията, които живеят, извинявайте, мисля, че 4000 беше, ще го проверя. Но основното какво е? Дава микроелементи, минерали, витамини, всичко в лесно усвоима форма. От над 2000 години се ползва от индианците, и това, което е важно, когато са отивали на война, местните войни са им давали като основна храна мака, защото вдига им енергията, по-жизнени се, издържат на много километри ходене. Казва, 20-30 км на ден се минава с мака. И обаче, като се прибират в селата, им спират маката, защото ставали много сексуални, правили много деца и не може да си отглеждат децата. Нали, приръста ставал голям. И за това, ако искате мъжете ви да бъдат активни сексуално, давайте им мака, но все пак контролирайте да не започнат да се заглеждат настрани. Това е закачка, разбира се, но влияят на либидото, категорично това е доказано. А на нас жените влияят, като повишават енергията и балансират хормоните. Особено сега в летните жеги, идеално решение е да си вземете една чашка вода, сложете си електролити вътре, сложете си, аз си слагам по една супена лъжица от маката и съм като моторетка цял ден. Не ми тежи нито жегата, нито работата, нито нищо. Така че не го приемайте като лекарство, то е храна. Сега добре е на тинейджерите малко да съобразяваме дали да им даваме, защото има деца, които са хиперактивни, да не ги попревъзбудим, въпреки че, пак повтаряме, тя е адаптогенна билка, но там, нали, по-внимателно. И така, нещо, което може да ви помогне, особено сега лятото, маката е великолепна. Това е от мен. А мака и мунрайс могат ли заедно да се пият като комбинация? Абсолютно спокойно. И колко време трябва да се пият, да се почне? Мунрайс се маже. Да. Значи смята се, че ако 3 месеца се маже мунрайс, на 4-тия се почива и после пак 3 месеца. Да. Такава е схемата, която сме я наложили във времето. Жената се чувства добре. По време на цикъл не се маже, Да, точно така. защото тогава има естествен хормонален дисбаланс. Спирате го, когато ви започне цикъла, започвате наново, когато, нали, свърши. И тази опаковка би трябвало да ви свърши за 1 месец. Защото чували сме, нали, жени, които казват: аз една опаковка я ползвам половин година. Ами, колко я ползваш, не знам, миришиш ли я, какво я правиш, ама половин година няма как да очаква ефект. Затова, нали, това, което е разумно, сутрин, вечер, в меките части, около гърдите, около ръцете, на чистичко. И сега тук да ви кажем една смешка. Преди години бях препоръчала на една дама мунрайс и други неща. И тя ми се обажда след известно време и ми казва: Мирка, всичко ще пия, обаче мунрайс не мога да го ползвам. И аз си казвам: защо? Ами не мога, много ми е сложно да го слагам. И аз казвам: защо? Какъв ти е проблема? Ами ти ми каза в меките части, мъжа ми е съдразни, че го карам нали, да ме маже в меките части. И аз изведнъж разбирам, че не съм дала правилната информация. Да, там също са меки частите, обаче имала съм предвид от вътрешна страна на ръцете, около гърдите, вече това го уточнявам. От пъпа нагоре, добре е да не е в вътрешната страна на бедрата, защото когато се движим, създаваме статично електричество и променяме структурата на продукта. От пъпа нагоре, където намерите, да не е на лактите, нали, защото там е
груба кожата и по-трудно се усвоява. Но сменяме сутрин на едно място, вечер на друго. Добре е да е след душ. Ако нямате възможност да си вземете душ, поне си измийте ръчичките, да ви е чиста кожата, намазвате се и всичко е наред. Да. Също така в областта тук на шията може и, както казах преди мъничко, като околочен крем, аз го ползвам много добре, защото мекотява кожата приятно. Маги Околочен виждам, крем че може да се ползва. Моля? Като околочен крем може да се ползва. Да. Една дама от екипа ни казваше, че си решавал главоболието единствено и само с мурайс, като се намазва тук в слепоочията, тук около веждичките. Сега аз не съм го пробвала, не знам, но това е от човек, който дълги години го ползва. Той има някакво обяснение, нали? Защото вероятно нейното главоболие е свързано с дисбаланс на хормоните. Така че Мария Богданова казва от пъпа нагоре или надолу? От пъпа нагоре! От пъпа нагоре, моля ви! Не, аз съм чела инструкции, където пише по бедрата и между краката също. Да, може, не казвам, че не може, но когато е от вътрешна страна на бедрата, това, което казах, нали, краката ни се търкат на по-пълничките, айде на по-слабичките не, и се променя структурата. Ние сме слаби. За слабите. Да. Можете навсякъде. Да, ще те подкрепя, Мирка, освен за главоболие и не само заради това, че имаме нарушения в хормоналния баланс, просто там са 11 билки. И има такива, които наистина имат безболяващо местно действие. Ще ви споделя моя опит при хемороиди. Хора, жена от екипа го пробва. Много зле беше, освен другите неща, решила и Мурайс да сложи, каза, че след третия ден просто всичко е било окей. Мой личен опит, хрема, когато имате. Сутрин се съпушвате, например, с запушен нос. Намазвам се от двете страни тук, нослето нагоре, включително и синусите тук горе над веждите. 5 минути. Толкова трябва и секва. Нали, говоря за хора, които дълго време ползваме продуктите. Предполагам, че на това се дължи. Много благодаря, Рози. Маги, заповядай. Здравейте на всички! Аз иска да се включа за маката, но Мирка толкова хубаво обясни, че мисля, че не е необходимо. Само да вметна едно изречение, че човешкото тяло, без значение мъжкото или женското, е съвършено и в женското тяло има също тестостерон, в мъжкото тяло има пролактин, просто е различно като количество и различна потребност. И точно маката като продукт балансира това. Дава на мъжкото тяло повече тестостерон и съответно на женското необходимите хормони. Така че този продукт може да се ползва и от мъже, и от жени. Няма никакъв проблем. Това иска да кажа, но мисля, че прекрасно обясних Мирка и другите, които взеха участие за продукта мака. Ако е удобно, ако има време, мога да разкажа накратко моя опит. Аз се запознах с продуктите доста преди въобще да имам идея за менопауза, но някъде около 2021 година почна да забелязвам някакви промени и то какво? Качих 1 килограм и не мога да го сваля. Не, че е нещо, кой знае какво, обаче аз ходя по планини, горе-долу имам активен начин на живот и този килограм ми будеше очите. И забелязах, че вечер се събуждам посред нощ, не спа така пълноценно и си казвам, това са едни такива симптоми, които съм чувала и чела за тях, но аз не искам да участвам в този филм, искам да направя така, че да мина леко през тази възраст и без да знам какво да очаквам, си взех афа, в смисъл започнах, аз вече афата си я пиех от много далечна година, но добавих му баланс Мурайс. Тогава още нямаше мака и в продуктовата гама и си взех магнезий на
друга фирма. Тези 2-3 продукта на Aquasource, Mu Balance, Mu Rice и АПА бяха нещото, което започнах 4 години преди да имам симптоми, освен и това, нали, събуждане. През това време си ги приемах без да прекъсвам, като му баланса понякога се изчерпва и в момента, в който отворя една опаковка, поръчвам още една и една имам резервно. Тоест имам за 3 месеца запас в къщи. Приемах ги 6 години без никакво прекъсване. Сега и че един ден съм изтървала единия прием, нали, това не е проблем. Не знам дали минах лесно през менопаузата, предвид, че 2 пъти съм имала горещи вълни август месец, като се върна от планина, защото ходя на 2500 надморска височина и като се върна е сега август месец. Миналата година имах вълни, ма тази нямам. Имах един ден. Не знам какво щеше да бъде, обаче ако не ги приемах, но не искам и да си представя. Просто виждам колегите ми, които също работят в аптеката до мен. Някои от тях решиха да пробват с продуктите, кой повече, кой по-малко. Тези, които ми се довериха и ползват продуктите, казват, че разликата е от земята до небето. Най-вече в усещането за спокойствие, балансираност и много често ме питат, ама ти как не се ядосваш? Хора, аз си пия афата, защото вие не спиете лекарствата, аз си пия моята афа и се чувствам прекрасно. След това, когато излезна маката, още на семинара си я взех. Сега вече и магнезия ми е в менюто. Май мътата станаха малко повече и като се сложи едно маги в цялата картинка и ставаме на 5-та степен. Важното е, че продуктите работят и мога да ви кажа, че и гинеколога ми е доволен от резултата. Аз също съм доволна. И децата ми са тинейджери, така че мама в критическа деца тинейджери, не очаквам добра комбинация, но всичко това мина изключително лесно и спокойно. Не визирам уния 2-3 пъти дет сме си повишили тон от 1 до 8 етаж да се чуем, но то това нали го има във всяка къща. Така че общо взето мисля, че тази комбинация, която в момента се представя, е чудесна. И да си призная честно, специално аз с крема не съм особено постоянна. Лятото, просто защото тук в Бургас е много влажно и не ми е приятно да ми е мазно, обаче от зимата до пролетта съм изключително постоянна с него, но въпреки това продуктите работят и нямаме база за сравнение. Имам колежка, която си реши да даде шанс на продукт от аптека, освен че качи 14 кг за по-малко от месец. Нали, това не може да кажем какво ще да стане, ако не беше пила, но тя стигна до там, че почна да си има вътрешни страхове, паника, атаки и така нататък. И аз казах, добре, ето ти от моята афа, без да ме плащаш, просто ти давам. На края на 2-та седмица каза, сега искам да сплатя това, което си ми дала и да си купя една опаковка афа. Просто живота е много по-различен. Това е от мен. Благодаря. Много И само да благодаря. допълня, Вики, извинявай, направих справка. Значи маката расте между 3500 и 4500 метра височина и на тази височина най-ценната всъщност е над 4000 метра. И Aquasource, аз за това ми е останало, нали, 4000 метра височина. Защо е толкова ценна? Защото на тази височина няма друга растителност. Там е с силно ултравиолетово лъчение и големи температурни амплитуди, от много ниска температура през нощта до много висока през деня. Има силни ветрове, бедни каменисти почви и ниско съдържание на кислород. И това принуждава растението да създава много мощни антиоксиданти, адаптогени и така нататък. И всъщност за това над 4000 метра маката е най-ценна, защото тя е с по-добро съдържание. Така че имаме и най-добрата мака в момента. И последен въпрос, извинявам се, просто сега да използвам възможността. Това означава ли, че тези продукти помагат за така по-дълга младост на женски организъм и отлагане на менопаузата, понеже там знаем за жени, които на 60 години раждат? Това с раждането на 60 години става с хормони, които им се Да. правят допълнително. Да, за България, т.е. за
традиционния ни свят, в който ние живеем. А в Перу, значи пубертет няма, климакс няма. Там е един нормален цикъл на живот. Жените си живеят без да знаят за менопауза. И се смята, че една от причините е, че живеят на по-чист въздух, Да. че се хранят с първични храни, непреработени и че маката им е основна храна. Сега дали раждат на 60, не знам, но при тях няма климакс. Те не знаят. Думата климакс се нямат в езика си. Да, Как пубертет. ясно. За да съм ви отговорила. Много благодаря на Мирка, на Майги, на всички, които до сега се включихте. Само ще вметна преди да дам думата на Петя. Мисля, че тя беше вдигнала ръчичка първа. Хубавото на нашите продукти е, че не можете да сбъркате. Както казваме винаги, това не са лекарства. Те нямат странични дефекти, а имат много ползи, които могат да ви донесат. И в този смисъл, дори да пропуснете прием, дори да вземете малко по-голямо количество, тялото си ги разпознава, усвоява това, което е необходимо, а това, което не му е необходимо, просто бива изхвърлено по най-естествения възможен начин. Така че не се притеснявайте и не се задълбавайте толкова много в етикета и в нещата, които са написани. Затова е общността ни, затова са тези срещи, затова имаме спонсори, затова имаме екипи. Винаги може да се доверим, да се допитаме до хората, които имат повече опит, които имат повече наблюдение и да ни съдействат с информация за конкретния случай, който всеки от нас има. Петя, заповядай. Здравейте! Аз искам да споделя нещо за крема Moonrise. Имах един нокет на крака, на котрето, който от няколко години се цепеше на две и половината част изгниваше и падаше. Ходила съм да ме проверят да не е гъбички, казват не, просто нокетът ти рано или късно ще падне и повече няма да имаш нокет там. И мен много ме дразнеше, обаче една вечер реших, че ще почна да си мажа този нокет с крема. 1 месец съм го мазала всяка вечер преди да се легна и сега искам да ви кажа, че от 2 месеца имам абсолютно здрав нокет. Бял, цял, без да се цепи. От 1 месец мазане с крема. Просто исках да го споделя, че може да се използва и за други неща. Този крем за мен е уникален. Използвали сме го в къщи за много неща, и с децата, и за рани, и за главоболи, и за пъпки, и за обрив, и за всичко, но искам да кажа, че с моя нокет, който имах толкова проблеми, 3 години се ми закачаш и падаше, сега си имам абсолютно здрав нокет. Много ти благодаря. Това е просто още едно доказателство как тялото си върши перфектно работата, когато е добре нахранено. Рози, заповядай. Прочетах в чата за дама, която като си намаже лицето, получава алергична реакция според нея. Анели отговори, че това не е алергична реакция, що минава за 30-40 минути. Аз искам да споделя за случай в моя екип, в който дама, която не е регистрирана и не е ползвала продуктите, просто пожела да Moonrise и Moonbalance. Не беше чрез мене, защото аз бих поразпитала, но случай беше такъв, поръча си ги, взе си ги от едно намазване на Moonrise, някъде 4 часа след това избледня,
Не ми се обадиха веднага, че е имало такава реакция, но вечерта е взела една капсулка само Мумбаланс и 4 дена беше на противоалергични. Това го научих в последствие, разбира се, така че дори питах, когато бяхме на май месец на семинара на Аквасорс, питах, ще ми извините, че не се сещам за името в момента, хората, които създават продуктите, бяха двама на следващия ден, питах го към кое може да бъде алергична, той се изненада, каза, че до сега не е имало такова нещо. Мисълта ми е, че да, после вече се свързахме с тази дама, почнахме да решаваме проблемите един по един, тя си ги има много, така или иначе ще стигнем до момента, в който да може да използва и тези продукти, но имайте предвид, задавайте въпроси, когато ви поръчват тези продукти, за да се избегне, защото после много трудно се печели доверието на този човек да бъде постоянен и да приема нашите продукти. И друг опит изкълчено, глезен, коляно, няма значение. Мъжете веднага с Морайс. Много бързо минава. Да, благодаря ти, Рози. Малко така озадачих се от една капсулка, но да, всяко тяло си е различно и реагира по различен начин, така че хубавото е, както казах, че имаме екип, имаме хора, към които да се обърнем и да предприемем необходимото. Дани беше вдигнала ръка, тя ми е много ярък пример за периода на менопауза, както казва сама. Това и е разцвет, Да. Ами аз не всъщност тормоз. да живеем менопаузата. Това е моето мото. Всъщност исках да отговоря на Дейси, само че вече не виждам дали е все още в срещата. Много хора и дами, разбира се така имат желанието по-дълго време да отлагат менопаузата. И понеже тя беше попитала, дори да не е тук, ще споделя, всъщност можем ли с продуктите да отложим този период. Знаем все пак, аз не съм медицинско лице, на 48 години съм, имам 3 раждания и съм в менопауза от 6 години. Знаем, че все пак ние се раждаме с яйчников резерв, който нали, в един момент се изчепва. Не знам дали има някаква генетична зависимост. Не съм лекар, но аз много се притеснявах по този период и исках много дълго във времето да го отложа. Така или иначе, когато се случи това на 42 години при мен, доста емоционално и психически ми подейства, че сега кожата ми ще се сухри, сега ще почвам да трупам мазнинки около корема, няма да мога да спа, децата ми влизат в пубертет в този момент. Истината е, че не бива толкова да се тревожим, приемайки продуктите, ами те ще ни отложат ли менопаузата. По-скоро, приемайки ги, така искам да ви насърча да мислите, че това ще е най-плавният, най-елегантният и най-красивия период от живота ви и повярвайте ми, със сигурност никой няма да ви каже, че сте в менопауза, дори и да сте. Аз постоянно се шегувам, да, че се чувствам и изглеждам много по-добре, отколкото на 38 години, въпреки че съм в менопауза. Така че продуктите си вършат работа, за да си поддържате настроението, фертилността, либидото, желанието за живот, щастливите емоции. А пък и менопаузата, добре е дошла с продуктите на Actisource. Да, си спомням, Дани скоро беше разказвала как си се включила в Aquasource заради водораслите АФА. Да. И всъщност вече няколко години ползваш редовно и ти и цялото ви семейство. Прекрасно ползвате продуктите. Да. Което отново ме връща на това, че тялото е нахранено с полезности.
И Колкото и аз мога да добавя към всичките мъта, не мога да не кажа за любимата ми морска енергия. Нали, за мен това е продукта от глава до пети. Даже имам такъв пост. Той участва в схемата за коса. Има лутеин за очите, подкрепящото видната жлеза. Червените и кафяви водорасли са така наречения келп, който японците ядат за добро храносмилане, пък йода ни пази от възпаление, пък подкрепя опорно-двигателния апарат на колене, на стави. Така че без моето ма никога не излизам от вкъщи, не съм ги спирала продуктите, нито спирам райз, въпреки че съм в менопауза, нито спирам баланс, нито спирам алоe фреш, нито спирам морска енергия. А моите тинейджери, когато решат да си говорим и видят, че са малко по-напрегнати, им казвам: хайде сега отиди и си пини маката и след това отново ела да си говорим. Ами тая мака, не знам дали ги активира, но така ги балансира и от едни така хормонално разбалансирани тинейджери се превръщат в много словоохотливи и прекрасна дечица, каквито са си де. Да, така е. Благодаря ти много. Ани беше вдигнала ръчичка. Да, Да, заповядай. момичета, сещам се сега за два случая. Тук се връщам към Moonrise. Единият случай имам преки наблюдения как Moonrise за 3 седмици вдигна антимюлеров хормон. Имах една приятелка, която така или иначе се беше насочила към инвитро процедури, но там пък имат някакви изисквания, че антимюлеровия трябва да бъде поне единица, за да пристъпват. Тя беше с 0,1. За 3 седмици антимюлеровия хормон се вдигна на единица с един крем Moonrise. И другото, което е тук някой, който беше споменал за зачервяване на кожата. С момиче от екипа стигнахме така до заключенията от опита ни, от емпиричния опит. Мажеше си лицето, но получаваше зачервяване за известно време, но продължи, не се отказа, защото вярва и в продуктите. Но така, размишлявайки защо това се случва във времето, това спря, стигна до извода, че когато тялото вече се насити, вероятно имало голяма нужда от това, и когато тялото вече се насити, спря да им се зачервява лицето. Не знам дали има някаква логика, тук може и Диди така да размишлява по този въпрос, но исках да споделя тези си наблюдения конкретно за Moonrise. И за много други неща се използва. Имаме случай за напукани пети в екипа, момиче го беше използвало. При болки в стави, за разширени вени, когато през лятото много болят, така има отоци, държим го в хладилник и се мажат. Много приложения има, много ползи има. Исках много набързо така и аз да се включа, да споделя. Много благодаря за полезната среща. Веднага да отговоря за това, за момичето, което е свикнало вече и не получава такова зачервяване. Предполагам, че всички, или ако не, повечето от вас са чували за така наречената десензибилизация в медицината, където се започват да се дават малки, много минимални количества от алергена, който предизвиква алергичната реакция, с последващи увеличаване на дозите, и по този начин се преодоляват алергичните реакции. Точно това се е случило и при тази дама. Аз също набързо ще вметна, че и при мен понякога има зачервяване, но то отминава много бързо и далеч не е неприятно, но всеки човек, всяка кожа е различна и реагира по различен начин. Виждам, че имаме около 10 на минутки. Диди, заповядай да споделиш. Вики, виждам, че е ново момиче. Предполагам, Мирослава иска да се включи, е записала. Нека да й дадем думата. Видях че е вдигнала ръчичка. Мирослава, заповядай. Ало, здравейте! Здравей! Да, наистина съм новичка. Бих искала да се включа и аз, но още е много рано да кажа какви отзиви мога да кажа за продуктите, тъй като съм още на лесно начало. Бих искала само да попитам във връзка, защото виждам, че много жени споделят само хубави неща.
аз имам следния проблем. Значи, от както съм родила, когато се разболея или сега в момента даже по пътя се връщам от детето си, остана на гърдина, кихам и леко пиквам долу, а като съм болна, много, направо си пишкам отдолу. Бихте ли ми препоръчали какво мога да взема евентуално за това нещо? Превентивно. Не съм ходила на гинеколог за това нещо, но просто, може би, продукти на Аквасос може да ми помогнат. Бихте ли ми посъветвали какво мога да вземам? Ако някой има такъв опит специално, Ясно даваш въпроса при правилните хора. Имам опит с много родилки. Аз самата, когато родих втория път, синът ни, да е жив и здрав, се роди 4,100. Това е голямо натоварване на малкия таз. За целта, Мирослава, освен продуктите, те са ясни, много е важно да изпълняваш упражнения за тазовото дъно. Това е най-важното. От продуктите на Аквасорс ти препоръчвам колаген и плодова С, като приемаш заедно. Нищо, че нашия колаген, новата формула има достатъчно. Най-често, Дани казва, с кегел яйце също. Просто са ти необходими упражнения за тазовото дъно. Ако искаш налични, ще ти ги кажа, защото времето ни ще... Ще бъда благодарна много. Да, колагена пиеш сутрин 2 колагена с 2 плодови С, вечер 2 колагена с 2 плодови С. Задължително при теб, щом си приясна родилка, приемаш коластра 3 пъти по 2 и приемаш допълнително ацидофилус, профилактика на пикочополови отклонения, защото уретрата е къса, може да имаш и предпоставка за възпаление. Това пикване също се получава, сигурно много жени ще вдигнат ръка сега в срещата, ако измръзнат и почнат да кашлят, раждали ли са, просто има напрежение и се случва да пикват. Но това е временно. Защото има напрежение, защото това, което помага много, ако има жени, които им предстои бременност, моля ви, правете гимнастика за бремени. Жените, на които съм водила гимнастика за бремени, после нямат или имат съвсем малки отклонения. Изключително важно, което се подценява и никой специалист за 20 години училище, което съм водила, не си изпрати бременните жени, за да се подготвят за раждането. Просто обръщам внимание защо съм в тази общност, защо говоря за профилактика и защо и баба ти да е раждала 6 деца, не е пила продукти или не е правила гимнастика, тя е била с мотика 8 номер на нивата. А ние сега сме в офиса или работим професии, които наистина няма толкова движение. Надявам се да съм ти дала отговор. Моля всичката тази информация да ме прати на лично съобщение, защото нищо няма да запомня. Много информация и знам аз, че не се запомня. Има запис срещата. Да, пак ще го гледам. Доста информацията. Благодаря за което. Приятен ден на всички. Ще си пишем на ще ти дам насоки, ще те проследя, можете да разчитате абсолютно за нашата общност го правя, да не занимаваме. Но аз се включвам за нещо друго. Първо имам опит с Мунбаланс. Може би аз съм изключение. Жена, която не е ползвала Мунрайс, опита се веднъж да си удължи цикъла, обаче не се почувствах добре и си казах, няма да намествам хормоните, значи са ми балансирани. И първо, че продуктите ги приемам от възраст 40 години. Редовен цикъл. Обяснявам, защото има нови хора, които вече имат отклонения и затова са тук, за да търсят решение на тях. Нямала съм никога предизвикателства, никога хормонални отклонения, 2 живи родени деца, естествено и така нататък. Продуктите ги пия от 40 годишна и моята гинеколожка ми каза, ако ти приемаш всеки ден АФА, ти няма да разбереш какво е менопауза. Аз се доверих на моята гинеколожка, разбира се, тя познаваше продуктите и самата приемаш. Не усетих,
на 48 години, просто докато се информирам за продуктите, чуя колегите, които са от 30 години плюс опите, по-късно започнах да приемам Мунбаланс. Не, че съм закъсняла, но на 48 години започнах да го пия редовно всеки месец. Не една-две опаковки профилактично. Или спрямо годините, казваме, ако си на 40 години, 4 месеца. Не. Започнах всеки месец, като в началото съм го приемала 2 пъти по 2 капсули. По опътване на опаковката е 2 капсули. Реших, че тялото ми заслужава и другото, което е. Лекарите, които водят срещи, най-често уточняват. Продуктите са храна, но всичко, което е в тях, е в минимални количества. Не може да навреди на никой човек. Първо. Второ, важното, което всеки от нас е добре да си припомни. Нека храната бъде нашето лекарство. Днес храната е нашата болест. Заявявам го категорично и както казва любимата ми Радина, точка. На 53 години ми спря цикъла, без да усещам вълни, панерности. Няма такива неща. Абсолютно плавно, спокойно, щастливо. Нямала съм намерение, да, имала съм въпроси. Един приятел ме беше попитал, голяма мода е в Западна Европа да си удължаваш цикъла. Казах, аз оставям и се доверявам на тялото си. За мен е важно да е нахранено, а не да имам цикъл до 100 години. Може и да е хубаво, аз следвам моето тяло и безкрайно много го обичам и уважавам, та да му причинявам някакви външни неща. Това за Мунбаланс, това за Мунрайс и обръщам внимание и го запомнете. Погледнете си, надявам се всички са дистрибутори, имат достъп до продуктите, дори да не сте, имате каталози. Защо приемам продуктите на Aquasource? Вики, благодаря ти, че изброи всеки продукт какво съдържа. Значи, ние казваме Мунбаланс, не само Мун, а има баланс. Колко съставки има? 5, 6, 7. Мунрайс. Колко съставки има? Не само сладкия картоф и 1-2 съставки. 4, 5, 6. Какво има мака енергия? Мили хора, не само корена от мака. Хората са го мислили. И ние купуваме 6 продукта, като купуваме един продукт. Защо го уточнявам? Много харесвам въпроса, колко милиграма има в еди кой си продукт. Хора, не слушайте реклами. Милиграма не определя как е нахранено вашето тяло. Не дейте да слушате глупости, казвам го абсолютно отговорно, все едно съветвам моите деца. Нали сещате? Подбирайте информацията. Защо? Ако вие имате храносмилателен проблем, ако вие имате вече паник атаки, ако вие имате не знам какви атаки, нали се сещате, че само 3 мъта няма да ви извадят от батака. Защо? Защото това, което е в стомаха, знаете, втория мозък. Значи храненето почва отвътре навън. Ако вие не сте с нахранени черва, няма какво да очаквате. Да, случват се магии. Аз имам забременяване само с изпити омеги. Но тук има една голяма разлика. Аз работя с бременни и просто моята енергия е различна. И когато седнат хората, те не искат да се тръгват и се успокояват и се свързват със себе си. Ето това е нашата роля на консултанти. Никой от нас не отива само на метни един продукт. Ето за това е тази общност и което си говорим. Другото много важно. Ако сте в тази среща и искате да подобрите здравето си, защото вече се е разклатило на някакво ниво, правите си среща с вашия консултант. Уточнявате дали само Мунрайс или трябва Мунрайс, Афа и Омеги. Започвате да наблюдавате тялото си.
Благодаря за хората, които коментираха, че имат зачервяване. Мили хора, първо, това не е алергична реакция, а това е реакция на тялото, че нещо действа. Пази Боже да нямаме реакция на тялото. Значи някои нямат зачервяване, други имат зачервяване. Да ви попитам, като си правите маска за лице, имате ли реакция на кожата и понякога леко да се затопля, леко да се зачервява? Как научих, че е много важно какво говорите на вашите консултанти, на вашия лекар? Консултирам жена, която е с малко бебе. Смятайте, нейните мисли са вече мисли на слон. И тя ми казва, моето дете повръща. Значи, ако лекар чуе тази реплика, новородено дете се изпраща в болницата. Задаваме втори въпрос. Снимай ми пелената да видя колко и какво повръща. Просто това дете има изтичане от устата. Ето огромната роля на всеки от нас да иска и да се научи да борави с терминологията. Аз не съм съгласна с изписането и че има алергична реакция. Обяснението за алергична реакция е коренно различно. Ако обаче вие желаете да ви бъдат изписвани медикаменти и да потискате симптомите, след това ще дойде следващото заболяване, защото не познаваме човешкото си тяло. Това исках да кажа днес. Изключително благодаря за прекрасната среща. Ако има нужда, ще направим продължение. Благодаря, Вики, от сърце и на всички вас, които се споделихте. И Много благодаря, Диди. Само да отбележа, бяхме над 130 човека днес на живо и още много хора ще гледат записа, което е още по-ценно като ресурс на нашата общност. Благодаря на Диди и на Вики за ангажираността и за това, че проявяват такова постоянство в срещите. Прекрасни сте. И аз Много благодаря, Мирка. Аз наистина за край да не пропусна. Края на месеца сме. Имаме супер готина промоция. Погледнете си я. Ако не сте се възползвали, не я пропускайте. 3 кремчета Moonrise с подарък тоник гел. Вълшебни са всичките ни продукти. Имайте прекрасен слънчев ден, споделен да ви е и един много хубав завършек на месеца.